Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете Gimas Използвайте промокод MCBG за 5% достъп. Здравейте хора, аз съм MindGrabG и добре дошли в един малко прозрачен клип, а именно а, понеже получавам въпроса почти винаги на стрим или а, по принцип на клипове, но най вече на стримове, как да си взема Minecraft аккаунт, как да си купа Minecraft аккаунт а, или как да игра с тебе в премиум сервери, а именно това е да си купите премиум аккаунт. Та, да Писаха ми Easy Games, това е един сравнително нов сайт, абсолютно нов сайт а, за акаунти в България, на доста добри цени, както виждате тук, най добри цени на акаунти в България. Това видео е спонсорирано от тях, по-точно е, да, точно така, спонсорирано видео е, така че да, а, да се знаете сега. Когато отидем в сайта, ще има линк в описанието, ще ви обясня малко по-нататък как да си вземете Minecraft аккаунт. Тук, а, ето от тук може да разберете какво представлява Easy Games. А, ето, здравейте, ние сме Easy Games. В този сайт ще открите голямо разнообразие от акаунти за игри. Ето как протича покупката. За да поръчате, пишете на емейл, ето този sasuke gmail.com или на фейсбук страницата ни. Има линк за фейсбук страницата, която ще остава долу в описанието, за да я харесате. Също и аз имам фейсбук страница, така че и моето да харесате. Нали? Та, така, а, става чрез PayPal на адрес saske 060, 06071 gmail.com значи може да платите през PayPal, може да пишете и във фейсбук страницата, може да поръчате и на Gmail, еконт и WebMoney с някакъв WMS номер, някакъв си там. Всеки един акаунт има определена гаранция. Поръчка, ще ви кажем за гаранцията, определения продукт. Така, значи, доколкото разбрах а, и когато се писахме с човека, който управлява сайта, а, доколкото разбрах... Всеки един акаунт има гаранция. И ако нещо не работи и не е както трябва, съм преданно, а ще ви обясна след малко не, какво имам преди точно, но ако не работи, пращате снимка на имейла е или Facebook страницата и а, би трябвало да ви отговорят от 8 часа до 22, именно от 8 до 10. Така, предлагаме опция партнерство. Ако, си, така, ако сте ютубър или нещо от сорта, можем да я пишете. Тук говоря, ако сте... А, да, може да я пишете. Братна игра от екипа на Easy Games. Окей, okay. как се с нас? Ето тук има имейл или фейсбук страницата. Цъкате на фейсбук и възвеждате в фейсбук страницата. Така, сега е доста да готин. Така, и отиваме към магазина. Именно най-важната част. А, можете да си вземете акаунт за 10 лева на GTA 5 Social Club. Сега, към цените са изключително ефтини. Но имайте предвид, че сайта е напълно лежит и имайте също така предвид, че когато това са Профили, това са акаунти а, очевидно, които ви ги дават да играете, а, нали, естествено това става за 4E5, ви дава социалку акаунт, на който може, а, може да смените, нали, паролата и емейла, пред което се остава за вас, което е много странно за толкова малко пари, но лежите, имайте ми а, до някъде доверие Не мога да ви кажа с, на 100% че е лежит, но Uh, доколкото писах с Олнера uh, и всичко, показва ми абсолютно всичко, което uh, аз вярвам, че е напълно лежит сайта. Така че да. Също uh, така имам 5% от промокод, от стъпка, който може да използвате, когато поръчвате една поръчка. Facebook страницата на имейла пишете, из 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 използвам промокод MCBG, uh, за да ви спести 5% стъпка или просто отдолу пишете промокод 2 точки MCBG, МЦБГ. Така, Та, uh, можете, значи, това е най-често зададен въпрос. Как да си купа Minecraft первом аккаунт Това е често задаван въпрос на всички. Аз ще ви отговаря в този клип именно от тук. Значи, uh, има Minecraft Perlom аккаунт за 5 лева това е адски ефтино. В първоначалната нормалната Майнкрафт мисля, че струваше някъде около... Ще везе 48 лея, нещо от сорта, 49-48 лея, което си е доста а, за някои българи, но като цяло от тук може да си купите премиум аккаунт, само за 5 лея. Като чрез закупуване на този продукт ще получите Minecraft Mojang аккаунт, който е премиум аккаунт, на който обаче не може да смените имейла и паролата. А, но може да смените ника, и скина си, така че това е пак легит смисъл. Може да смените ника, да е ваш и скина, а пък мисля, че имейла и паролата стои, м стоят а, админите на самия сайт зад а, тези неща. Така че мисля, че акаунт ми няма как да бъде открадат или нещо от сорта. Така. Battlefield 1 едно, Origin, защото може да вземете за 10 лева, пак акаунт Origin, акаунт, no Account с Battlefield 1 и така нататък. Uh, FIFA 17, който се интересува от такива игри, Mass Effect, Andromeda, също за 10 лева, това е за 15, обаче малко по-скъпо имаме тука. For Honor от Uplay, 12 лева. Аз uh, бих искал да тествам Battlefield 1 Origin, uh, но едва ли ще са близките месеци, понеже на толкова компютър ще аз да я подкарам. Така, FIFA 17 Origin, също така с заминявам идеал, чакайте малко сега. Ага, FIFA 17 е тук, значи са закупени, но за ви ще получите Origin аккаунт с FIFA 17. Възможно е тези акаунти да има и други игри. Те са бонус. Значи имате, някакви, имате шанс за други игри, а, които са бонус. Ние ще ви предоставим само имейл и парола. И няма да имате възможност да ги смените, но ние от тези геймс ви даваме 3 месеца гаранция. Значи имате 3 месеца, 3 месеца гаранция да си играете. Да не ви сменят нещата като цяло. Така че това мисля, че изключително лежит смисъл. Взимате си за 15 лева някакъв а, акаунт, който възможно да ви остане за винаги за вас. М -м, но да. FIFA 17 Origin с меняеми дайни. Това е вече за 20 лева. Ако закупите този бърз, ще получите така, така, така. Парола и имейл може да смени, така че акаунтът си остава за вас. Което е според мен изключително яко и до сега лично аз не съм виждал други такива сайтове. Толкова ефтини неща да се продават. Но предполагам, че вас ме интересува единствено това Minecraft Premium аккаунта. Така че, вече, когато идвате на стримовете ми, а, или от това, мога да ви кажа, че от този сайт може да си закупите, за да играете с мене Premium аккаунт, само за 5 лева. Така че смятайте, също така може да спустите 5% от стъпка с промокод MCBG. Това, накратко, това беше а, ревюто на сайта, всъщност, ето тук, ето тук, от About, също така може да имаме и стор, отиваме също не, и, ни и се на това е магазинчето. Та да, ще има линк в описанието за сайта, ще сложа и промо кода си отдолу. А, също така ще сложа и фейсбук страницата им, може да харесате и моята фейсбук страница, ако не знаете, че имам. Така че да, чао-чао, до